пред симпатизанти във Варна, лидерът на ДПС заяви, че първата и основна задача на движението е да спре обедняването на хората у нас. Мустафа Карадая подчерта, че това няма да стане с раздаване на пари, което увеличава държавния дълг, а с инвестиции. Карадая припомни, че когато партията е участвала във властта, инвестициите годишно са достигали до 6,5 милиарда евро. На България са нужни инвестиции. Ние сме показали как знаем, как можем, експертизата е при нас, прогресивното обедняване да го спрем и веднага след това да си поставим за цел достигане на средните европейски стандарти на живот. Карадая заяви, че заради забавянето на оперативните програми и плана за възстановяване и устойчивост, европейските средства не могат да стигнат до бизнеса. Според него, за да преодолеем кризата, е необходимо обединение, затова ДПС не чертае разделителни линии. Имаме нужда от разум, за да може да видим какви са параметрите, икономическите, социалните, политическите параметри в тази ситуация, за да намери и решение за изход от тази ситуация. Мотото на ДПС е разум, отговорност, диалог, каза още Карадая и призова симпатизантите на движението да гласуват с бюлетина номер 13. Купуването и продаването на гласове.